София специално приготвен дом за нашите деца. За всяко дете отделен креват с чисти и здрави завивки. В дома е светло и приятно. Писмо до родния край от братската българска страна. Кухнята също е добра. И нашите малчугани са съвсем доволни от храната. Във всички градове и села на България се подема голяма акция за събиране на помощи за Югославия. Българският народ, самият той в нужда, от все сърце дава каквото може, за да помогне на Югославия. С това укрепват връзките и се подготвя сближаването между двата славянски народа на Балканския полуостров. Нашите деца, настанени в друг детски дом, са се наспали добре. Сега си оправят леглата. Весело и безгрижно живеят в братската страна. Майчински грижи за пострадалите в играта. Всяко дете се отдава на любимото си занимание. И тук храната е изобилна, вкусна и питателна.
Безбрижни, забавяйки се. Безгрижни и весели, тук децата ще забравят мъките, които са преживели в опустошените си родни краища.